Знаеш ли, че микробиомът в червата ти може да бъде основната причина за подуването ти, без значение колко здравословно се храниш? Това са милиони бактерии в дебелото черво, които отговарят за тази роля, но когато има дисбаланс, това може да доведе до подуване, умора и загуба на енергия за всичко. Тези бактерии не само помагат за храносмилането, но и 70% от имунната система се намира в червата. Така че ако имате болни черва, е много вероятно да сте и много лесно податливи на болести. Когато ядеш прекалено много храни, които затрудняват добрите бактерии, храни като захар, зърнени храни при повечето хора, лактоза, глутен, преработени мазнини, то тогава лошите бактерии се размножават и това създава едно ужасно чувство на тежест. И генерални съвета, които може да използваш, за да решиш поне до някъде този проблем, са следните. Яж повече фибри, яж повече ферментирали храни и просто пий повече вода. Само тези три неща могат до една много добра степен да помогнат с подуването.